أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Рассказывайки за последователите, който участвал в битвата Бадър. Днес те разказвам Абу-Убайда бин Джарах. Абу-Убайда бин Джарах, името му Амир бин Абдулла беше, и баща му Абдулла бин Джарах беше. Абу-Убайда, заради краткото си име, той беше известен и неговият дядо Джарах беше и баща му Умема бинте Гарам беше и отношението му племе беше Курайш и семейство беше Бану Харис. Абу-Убайда беше висок. Той беше висок и слабо тело беше и на лицето нямаше месо. Предните две зъби и чупиха, когато той извадил желязо от устата на пророка Сърсалам в битката Охуд. Абу-Убайда бин Джарах и се жени много пъти. От две жени той имаше деца. Двам сино имаше, един Язид и друг беше Умер. Абу-Убайда беше от тези 10 последователи, на които пророк саллалаху алейхи ва саллям в живота си каза, че те ще влязат в рая. И на тях Ашрам Обашра казват. Абу-Убайда от курешите беше от тези хора, които бяха велики хора и имаха сарам, скромни. И той при исляма чрез проповед на Абу-Бакър. И тогава мусулманите не отидоха в Дарекъм. Преди това той при исляма. Абу-Убайда бин Джарах, то е при исляма на девето място. Анас рази Аллах таала анху каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, на всеки народ има един амин, и амин на моя народ е Абу-Убайда бин Джарах. В сахи Бухари и сахи Муслим традициите пишат, че хората на Неджран и в сей муслим пише от хората Йемен дойдуха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казаха, те изпратете с нас такъв човек, който да ни учи религията. В традиция пише, че те казаха, изпратете при нас някой човек, който е амин. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз наистина с вас ще изпратя такъв амин човек,
който ще изпълнява задълженията си. Тогава пророк Салам изпра взе ръцето на Абубеда и каза, че хаза аминун, той е амин на този народ. Абубеда каза, че пророк Салам каза, че Абубакър, Умар, Абубеда бин Джара, Усайд бин Хузайр, Сабит бин Кейс бин Шамас, Муаз бин Джабал и Муаз бин Амар бин Джаму, колко хубави хора са, пророк хвали на тях. Един път в един събор, като Хазрат Абубакър дава пример, един път питаха Наташа, че ако пророк Салам след него прави халиф, на кого той избира? Тогава Наташа каза, Хазрат Абубакър. Хората питали и след Хазрат Абубакър на кого? Хазрат Айша каза, Хазрат Умар. Хората питали, след Хазрат Умар кого? Хазрат Айша каза, Хазрат Убайда бин Джара. Това е традиция от Сахи Муслим. В друга традиция пише, че Абдулла бин Шафи питал Хазрат Айша, че пророк Салаллаху алейхи ва саллям от своите последователи най-повече на кого той харесваше. Хазрат Айша отговорила, Хазрат Абубакър. Той питал, че след Абубакър кой? Хазрат Айша каза, че Хазрат Умар. Той питал, след Хазрат Умар кой? Хазрат Айша каза, Хазрат Абубайда бин Джара. След това той питал кой? Човек каза, че Хазрат Айша мълчила. В книгата Сид Хатму Набиин, Хазрат Мирза Бешир Сахиб каза, че в учител на Тайша, Хазрат Айша беше, Хазрат Абубайда бе толкова велик, че тия казваше, че на сред смъртта на Хазрат Умар беше жив Хазрат Абубайда, той ще се стане халиф. В една традиция пише, че Хазрат Умар по времето на смъртта си каза, че ако днес щеше Хазрат Абубайда жив, аз ще да избирам на него като халиф. Ако му е Бог питал на мен, че защо ти взе негото име, аз отговарях, че аз слушах на твоя пророк Салалев Сърсен, че Абубайда е амин на този народ, затова взех на него като халиф. Когато Хазрат Абубайда вярва, неговия баща дава на него много проблеми. Той чава в приселен към Хабша, Хазрат Абубайда. Приселен в Медина. Това пророк Салам, лицето на пророка Салам имаше светлина, Хазрат Умар. Напредвайки прави прегърна на него. И той остана при Хазрат Кулсум бин Хизам. А не Уме Кулсум, Хазрат Кулсум бин Хизам. В него да къща той остана. Хазрат Абубайда, за негото братство, има различни традиции. Някои казват, пророк Салалаху Салам на Абубайда прави брат, на роб на Хазрат Абу Зайфа, Хазрат Салим. Някои казват, че пророк Салалаху Салам прави брат с Хазрат Мухаммад бин Муслима. И някои казват, че той стана брат на Хазрат Саад бин Мааз. Хазрат Абубайда бин Джара, битка на Бадър, Охот
и в другите битки той участва с пророка Сарасрам. По времето на битка Бедър, Убайда бин Джарах беше 31 годишен. В дене на битка на Бедър, аз Убайда бин Джарах от мусулманите излиза и неговия баща Абдулла излиза от неверниците. И баща син бяха срещу един друг по времето на битка. И баща иска да убива на сина си, но обира пазеше себе си, но баща не го изоставеше. Баща да искаше да го убива. И за различни начини той бива на него. Беда имаше да бива на него също, но то пазеше себе си. Те да пази себе си от баща, да не го бива. Когато Беда гледа, че баща не го изостави, тогава негота сила за верата победава на роденината. Тогава той изостави роденина. Той гледа, че когато баща му иска да бива на мен, и само за това, че аз вярвам в един Бог. И каза, пише, че неговата сила на вера победава на него. Аз тогава Абдулла беше убит от сина си. Тогава, когато гледа, тогава Абдулла, неговия баща, беше убит от ръцете на своя син. Абу Бедалла бин Джара, така той бива на него. Деня на Охот, Абдулла бин Камия, хвърли камък към пророка Сарасусалам. С това пророк Сарасусалам, негото лице стана ранен. И пророк Сарасусалам, неговите зъби стана към мъченици. Тогава той каза, че аз съм Ибн Камия. Пророк салам измийки кръвта от лицето си каза, нека Бог да ти наказва. Хората казват, така стана, че Бог изпрати едно агне от планина него, което с рога си убива на него, убива на него и прави на парчета за тази случка. Аз Айша каза, че Абу Бакър каза, че в деня на битката Охот, когато пророк салам на негото лице хвърли камък, това с тази сила беше ударен, че желязо на неговата шапка, железна шапка, влязоха в негото лице. Тогава Хазрат Абу Бакър, гледах и това, каза, че аз тичах към пророка салам, аз гледах, че един човек толкова бързо отиде към пророка Сусан, че той като лети. Се молих, че му е Бог, дай радост на този човек. И за пророка Сусан, радост за пророка и за нас. Също, когато пристигнах до пророка Сусан, гледах, че това Абу Убайда бин Джарах беше, Абу Убайда бин Джарах, който преди мен пристигна там. Той каза на мен, О, Абу Бакър, зади Бога ти казвам, позволявай на мен, че аз да извадя това желязо от лицето на пророка Салесан, които влязоха в негото лице, в зъбите, да извадя това желязо. Абу Бакър каза, аз му казах да позволих на него, аз му беда, минджера, това взе едно желязо с зъбите си, с толкова сила той извади, че да падна назад от гърба си. Това беше толкова силно в зъбите и неговото един зъб излиза отпред. И след това той взе другото желязо и с сила той извади и това негов другия зъб излиза. На Зубайда бин Джарах в битка Охот беше от тези хора. Нези хора, който до пророка салам
бяха твърди, когато другите хора изчезнаха. Зулкада в 6 хиджри на Сулхудайбия, когато написаха договор, припишаха две пъти и като свидетел и някои хора и написаха от мусулманите подписа в Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Абдурман бин Ауф, Хазрат Саад бин Аби Вакас и Хазрат Абу Убайда бин Джарах бяха. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на Абу Убайда бин Джарах към различните войни Сарая е мнозинствено число на Сария, го изпрати експедишнс, той го изпрати Зулкаса Сария, тази Сария, Рабиул Ахир, в 7 хиджри беше изпратен. Че край на Рабиул Авал в този месец Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Аз Мухаммад бин Муслим Ансари Зулкаса към Зулкаса изпрати, който беше от Медина до 24 мили в тези дни. Бану Салба живееха. Аз Мухаммад бин Муслима и неговите 10 приятели през нощта отидоха там и гледаха, че 100 млади хора бяха готови на това племе, че те бяха 10 пъти повече от последователи на Мухаммад бин Муслима, че стои пред тази войска, ако той отиваше за битка, не беше за малко време. И през нощта те хвалиха лъкове един на друг, стрелиха един на друг. Тогава неверници нападнаха на последователите. Те бяха много повече. И в тези 10 последователи те станаха мъченици. Хай Мухаммад бин Муслима, всички те се станаха мъченици. Мухаммад бин Муслима беше пазен, защото неверниците, гледайки, че той е мъртъв, изоставиха на него и взеха неговите дрехи. Мухаммад бин Муслима щеше да стане мъченик. Веднъж един другия мусулман отиде там. Той гледа на Мухаммад бин Муслима, взе на него и докара него в Медина. Когато пророк сал сам знае това положение, тогава на Хазрат Абу Убайда бин Джарах, който беше от курайшите, и беше от великите последователи за Мухаммад бин Муслима, към Зулкаса изпрати. И по това време имаше новина, че кабила Бану Салба, хората ще нападат на Медина. Затова на Бедаджа 40 последователи да вика на него изпрати. Каза, че през нощта до сутрин да пристигнат до Абдулла бин Джара, пътувайки на сутрин молитва нападна на тях, те след малко време уживайки, те тичиха оттам и отидоха до близките планини. Абдулла бин Джара възе нещата на тях и се върна към Медина за отмъщението, за наказване. Затова беше тази нападение. Сария, която бе друга битка, беше Сласен. Затова Сласен, затова казват, че враговете за този страх, те взеха с роги на един на друг, че те да воюват заедно, никой да не тича оттам, и те с веригата да бъдат
вързани с един друг. Там беше извод, там беше салсъл. Някои хора казват 8 хиджри, някои казват 7 хиджри. Пророк салсъл имаше новина, че племе Бану Хуза ще нападат на Медина. Пророк салсъл, Хазрат Умар бин Ас, са 300 последователи инсари, изпрати да воюва с тях. Те имаха 30 коне. Това място, пътувайки 10 дни от Медина, беше. Хазрат Умар бин Ас, Бану Хуза, пристигайки там, изпрати съобщение на пророка салсъл. Хората са, врагът са много повече, изпратете повече хора. Пророк салсъл, 200 мухаджирин, една група, за давеки на Хазрат Убайда бин Джарар, изпрати като помощ и каза, че да пристигне до Умар и да не правят разногласие, да не стане, че да стане решавате заедно. Кога тази войска пристигнаха до войската на Хазрат Умар бин Ас и гледаха кой ще стане глава, Хазрат Убайда, въпреки че той да стане глава, но когато Умар бин Ас каза, че аз ще стана глава, тогава Хазрат Убайда със радостно каза, че да, че ти си глава, както пророк Срасъм каза, няма да има разногласие. И под него с много кураж той воюва, докато че враговете има сражение. Когато след победа се върнаха в Медина, това пророк салалалу алейхи ва салем слуша как той починява, че победа бенджера как починява, той каза, че рай мавла оба беда на него е да стане благословието на Бога, че той е дал един добър пример за починението. След това има войска Сифул Бахар, те са тези войни, на което пророк съвсем не участвал, това се казва Сария. Това е Сария, 8 хиджри към океана беше, където Бану Джухена беше Евеха, това Сария. Джешул Хабас също казват, затова казва това име, че нямаше храна последователите и ядуха лицата на тези дървета, на които хабат казваха. Хабат това означава, че вземат лицата, и това Сария пише в Сахи Бухари, че Джабир разказва, че пророк салалалу алейхи ва салем изпрати на нас, ние бяхме 300 хора, които си ядохме. Амир беше Убайда бин Джарар. Ние отидохме до Куреши, наблюдавахме на караван на Курешите. Ние дойдохме да въюваме. Половин месец останахме до океана. Ние имахме глад, докато ние ядохме листата на дървета, на някои отидоха Сария. Не отидоха да воюват, имаха друзови сели и понякога им воюваха с враговете. За двете страни, това Сария, такава войска, където пророк салалалу алейхи ва салем участвал, ние ядохме дървета, затова Джешул Хабат дадоха името на тази войска. И едно животно амбар, океана хвали за нас. Това едно беше амбар, беше животно. Той не беше мъртъв. Това беше риба, много голяма риба. Ние половин месец ядохме месо.
и ние имахме много сила, както преди имахме. Аз обеда взе едно нещо от това и най-високия човек, който беше с тях, един път Суфен Мивяна, че от реброто на риба взе едно ребро и един човек с камила взе и той мина от долу на това ребро. Азабр Мдулякла един човек беше, който три дни, три камили той готови и след това Абубеда спира него, Абубеда каза, Абу Сале, Ракван, Закван, каза на нас, че Каспин Саад каза на баща си, аз бях от тази войка. Те имаха глад и Абубеда каза, че колете камили и след това те също пак имаха глад, Абубеда, че колете камила и ние пак те имаха глад третия път, Абубеда каза, че колете камила, тези, на които те яздуха, имаха другите неща. Имаше такава време, че те колиха това и ядуха на тях. Кес каза, че Абубеда каза, че колете камила, след това спираха на мен, че сега няма да колим повече камили. В друга традиция пише, че Джабер бин Абдулла каза, че Джашул Хабат нападайки ни излязохме и Абубеда стана глава. Ние имахме много остро глад и океана хвърли една риба. То не беше жива, то беше мъртва. Не гледахме такава риба. Бяха много... Кита беше много висока риба. Амбар казват. Ние половин месо ядохме месото. Взехме едно ребро и един яздие, ки човек мина долу на това ребро. Ибн Джудейс каза. Абу Зубейр също каза на мен, че той слуша на Джабур, че той казаше, че аз Абу Байда каза, че яште. То е ребро, то е яште. На когото влязваме в Медина, ние разказахме на пророка Сърсен, така е мъртва риба, дойде, ние ядохме, пророк Сърсен каза, каквата храна Бог дава на това, вие да ядете това. Бог изпрати това за вас, вие ядохте, това е добре. Ако има нещо, дайте на нас също. Ако докарахте нещо, някой една част дар на вас, и пророк Сърсен яд тази част. Те също взеха месо, това пророк Сърсен взе от това месо. Аз Зейнул Абдин Валид Шерсан разказва тази войска, разказвайки тази войска, Сифул Бахар, на когото казва Хабат, в тази войска беше от тези войни, където не искаха да воюва с някой друг, участвайки в тази войска, хората бяха изпратени да пазят на каравани. Ибн Саад каза, 300 мухаджирин и ансари отидоха. Ата Убайда бин Джара беше глава. И газва Сифул Бахар беше името на тази войска. До Керван пътя, до океана Берул. Имаха каравани. Но Берел Кузъм там те останаха и това беше пътя за караваните до Берел Кузъм. Те пазиха мястото за газва Сифул Бахар казват. Това беше селта, тази войска там да има едно място да пазят на своите хора, че на кого да пазят.
سیف означава سیف کے معنی ساحل کے ہیں ابن سعد نے سریت الخبر نے ساحل کا ذکر رسکازوا ذات ہے ذکر کیا ہے خبر کے معنی تو بے شک رائے بریز تے نیما کھا تو کرے بے جنے مخا تجد نشتو ذاتوا تے یادوھا لسا کا فوسم ہجری تو بشے وریمت نے رسول اللہ دے بیا پروگ صلی اللہ علیہ وسلم تے رزبیرہ تو نشتو کتو رجیے اس پراتی تازی گروپا دا پازیت نا میاستو تو چے کتو دا پازیت نا مسلمانی تے چے اتا سیریہ تا کروان کو رشی تے تا نیما پرابلمی اتا تو کروان کوئی تو ایدوات اتا چھم и в Курешите да не разбира, че имаше слово да бие, сега беше да не стане, че някой другия човек да нападе на тях. И Курешите каза, че мусульмани нападна на нас, а това договор за да бие няма да продължи. Затова прави това да пазят, да пазят на каравана на Курешите, на верниците. Това място, като Ибн Сад каза, пътувайки 5 дни от Медина беше, то не беше за война, то беше изпратен тази войска да пазят на каравана. Това е опит за мира, че да пазят на враговете, че неверници да нямат нещо да отказват от този договор. Но Бог искаше да прави, то беше отказван от неверниците. И така беше победата на Мека. Хазрат Урера каза, че в деня на Фатха Мека пророк Салесан дойде, докато влиза той в Мека. Хазрат Убер на една част на войска и Харбин на другата част на войска беше главе и за победа на тези хора, които пеша отидоха, той беше глава на долината също. Пророк салалалу алейхиссалам на Бахрейн каза, че ако те ще дадат парите, ще има мисъл с тях. И талабин хазар ми стана глава на тях. Пророк салалалам на Абубеда изпрати на него да взе пари от тем. Абубеда се върна, вземих тези пари. Хора знаеха, той се върна и в сутрин. Тежките хора се молиха след пророка салалалам, след молитва, като гледа назад. Пророк салалам усмихна и каза, че може би вие знаете, ако беде докарал нещо. Хората каза, да, пророка салалам. Пророк салалам каза, да се радвайте и да се надявайте за това, което е добро за вас. Аз нямам страх, че вие сте стане беден. Аз имам страх, че вие ще имате люксоза на света, тогава вие ще имате повече алчността. Когато имате люксози, тогава вие ще имате алчността и това ще убива на вас. Този страх имам. Нямам страх, че вие ще станете гладни, че правейки светските работи, да не убивате себе си. Това е предупреждение, за което на всеки трябва да гледа на себе си. И ако не гледате това, днес ние гледаме, че повечето хора, мусулманите, които имат пари, че нашите лидери има, те имат повече алчността. Алчността за светските работи, те имат много повече. Те зовет умет на Бога, но се навеждат към светското нещо за това. Винаги трябва да гледаме положението си, както пророк салалам каза, че парите ще идват, но ние за тези пари да не забравим религията си. В 10 хиджри, по времето на Хаджатул Вида, Хазрат Убайда с пророка салалам прави хаджлък, когато пророк салалам почина, хората говориха, че гроба на пророк салалам да стане като лахад или след освен лахад. Ето бас на Абдулла бин Джабай бен Джабай изпрати човек
че който ще дойде първо, че как ще готвят това. Абубайда, като хората Мека, той готвеше гроба без лад, но Абуталха готвеше гроб като лад. Имаше малка стая вътре. И Абуталха намираха на него. И към Абубайда не намираха на него. Абуталха дойде. Той готви гроба на пророка Расарасарам, като има малка стая вътре гроба. След смъртта на пророка Расарасарам, инсари мухаджирин, които имаха разногласия да халиф, в Бухари пише, който преди разказах. Но тук, разказвих за обеда, по-добре пак да разказвам, че след смъртта на пророка Расарасарам, инсарите се събираха в дома на Абубайда. Казах, че един глава от нас и една глава от вас. Ето Абубакър, ето Умар, ето Абубайда. Бенджара отидоха към ансарите. Ето Умар искаше да каза нещо. Но Абубакър каза, че ти мълчи. Ето Умар каза. Затова исках да казвам, че аз приготвя един реч, който много хресах. Аз имах страх. Абубакър няма да говори така, но когато Абубакър говори, това толкова хубава беше, реч беше, който беше най-хубавия реч. В този реч Абубакър също каза, че ние мухаджирин, сме глави, ви ансари, вие сте министрите. Абубабин мусульман, няма да стане така, няма да вършим така, една глава от вас и една глава от нас. Абубакър каза, не, ние сме глави, вие сте министри. Зато крашите, като семейството, са всички, велики от всичките араби. Ето Умар и Абубайда Минджара, той изпрати две имена. Умар или Абубайда Минджара. Вземете един и правете бед. Правете на него хали. Аз Умар каза, не, ние ще правим бед на вас. Той каза на Абубакър, ние ще правим бед на вас. Вие сте нашата глава. И вие сте най-добри от нас. И пророк Сусам най-повече хресваше на вас. Аз Умар взе негото ръце и прави бед на него. И след това хората също правиха бед на Абубакър. В очите на Абубакър беше толкова велико място на победа, че негото име, той каза негото име. Преди разказах това, каза Аз Умар също. Затомър каза, ако Абубайда беше жив, аз щях да правя до него като халиф. Защото той от народа на пророка Сърсърсън, като пророк Сърсърсън каза, той беше емин. За хилафът говориха Абубайда каза на ансарите, о групата на ансарите, вие сте тези хора, които най-първо помогнаха. Да не стане така, че сега вие най-първо да правите разногласие. Аз Абубакър разилата ланху, когато стана халиф, той да не каза кат работа на Абубайда в 13 хиджри, го изпрати към Сирия като глава на войска. Зато Умар, ставайки халиф, и на Хадид бин Мусайлима, вземайки работа, прави глава на войската на Абубайда. За победата на Сирия казват в 13 хиджри. Те румите нападнаха. Хазрат Язид бин Абу Суфиан беше глава на една войска. На Абу Суфиан синът му беше Язид. Той стана, който от Урдън към исток нападнаха. И на друга страна Хазрат Шурабил бин Хазна беше глава, който от Балка напредна. Трето място Хазрат Амар бин Ас беше глава от Фалестин, той влиза в Сирия. Четвърто Абубайда бин Джара беше войска, който на четвърта страна той влиза.
Хазрат Абу Бакр каза, когато се събират на едно място, тогава Абу Байда бин Джарах ще стане глава. Всичките сега войска беше 4000, Абу Байда, негото войска беше 8000. Когато войска излязоха, Абу Бакр каза на главите, че вижте, нито да имате проблеми на своите. И да не се ядосват вашия народ, вземете съвет и да бъдете справедливи. И изоставяте жестокостта, защото няма да има успех на жесток човек. И той няма да има успех. Жесток човек няма да има успех. И когато и вие ще станете срещу враговете, и тогава да не се обърнете гръб към враговете. Защото Бог каза, че който ще прави така, той ще има наказание от Бога, той ще влиза в огне. Освен това, и ако някой премени своето място или да има помощ от приятелите си. Вижте, в Корана пише, в главата на Фал, в 17 стих, и след това каза, вижте, когато ще има победа над врагата на деца, стари хора, жени и животни, да не ги убивате. Изпълнявате договора си и да не чупите договора себе си. Аз победа най-първо победи Моаб, града на Сирия. Хората казаха да даваме пари, затова отправиха мир. Целта това е отиде към Джабия, там беше голяма войска от румите. Тогава победа пари Абу Бакр спомоли за помощта Абу Бакр на Халид бин Валид, който беше в Ирак, каза на него, че половин войска, давайки на Мусанна бин Харас, ти отивай да помагай на Абу Байда. Абу Бакр пише писмо на Абу Байда, че Халид стане глава и знае, че ти си по-добър от него, че ох, човек, тиг бин Абу Кахафа, Абу Бакр беше Етик беше името на Абу Бакр и Абу Кахафа беше него беща. Етик бин човека на Бога, Етик бин Абу Кахафа, до името на, по името на Абу Байда бин Джара, нека Бог да се стем. Глава войска на Сирия давам на Халид бин Валид, вие да не правите разногласие с него и слушайте и починявайте. Знае, че ти си по-велик от него, но аз мисля, че той е по-добър. Знае как да воюва. Той повече знае как да воюва, Халид бин Валид. Нека Бог да напостави на теб и на мен. Абу Бакр така пише. И Халид бин Валид, Хира е един град в Сирия, в Ирака, той пише на Абу Байдар, че нека Бог да е с вас. Абу Бакр каза, че аз да отивам към Сирия и каза, че аз да стана глава. Кълня си името на Бога, че аз не исках това и нито аз имам желание. Вие сте стане както преди се, ние починяваме на вас и, и нито да изоставаме на вас. Вие сте глава на мусульманите, ние не отказваме, че вие сте велик и се вземаме съвет от вас. Вижте, така от двете страни, как с преданността и смирение показват добър пример. Битката Ажнаден, Джамаду Лавал, 13 хиджри, Ажнаден, до Фалестина има една долина. Там 100 хиляди румийска войска беше и мусульманите беше срещаните. Кесе Рум? Херакъл, негови брат Чидуер беше. 35 хиляди мусульманите, срещу давайки сражение на 100 хиляди войска, победиха Ажнаден. След победа на Ажнаден, мусульманите отидоха до Мишк, Дамаскус, и след това мусульманите. То беше столица на тази Сирия. То е най-стария град в света. Един град от най-старите. 14 хиджри.
бяха до 6 месеца те бяха около на този град. Другата, те станаха само в крепостта. Затова мусулманите, всичките мусулманите, Халид бин Валид, той беше на запада и трите глави, командирите, различните вратите станаха. Те останаха в крепостта. И но мусулманите така останаха там, че те имаха надежда. Една нощ, когато те имаха някаква програма в града и хората не останаха, а харамино с някои приятели, на стената на се качи на стената, влязе в града и отвори вратата. И така войската влиза в града, гледайки хората, които победят, които на друга страна беше, прави договор с тях. Но аз Харед не знаел това и той воюваше до победа пред негото духа и помолиха на че пазите на нас от Харед. В центъра на град, двете глави там пристегнаха и това Харед бин Валид е победа. Се срещнаха в центъра на града, тогава имаха мир, защото обеда е прави пред това мир. Фейл има един град на Сирия, след победа на Дамаскус, мусулманите напреднаха, знаеха, че румите на мястото Лисан се събираха и приготвят да нападне на мусулманите. Мусулманите срещу тях на мястото на Фейл останаха. Роме войска, глава на тях, изпрати своя посланник при мусулманите, който пристигна до мусулманите в града, че всичките големи и малки и глава и една седнаха на едно място, няма се разлика. То е питане, че кой е глава на вас? Хората показаха на един човек, който седеше на земята. Той посланник каза, че вие сте глава на тази войска. Победа каза, да. Той каза, те взете войската обратно на всеки човек. Две ашрафи на зрата ще има. Глава ще има 100 динари, на халифа на 2000 динари. Абу Беда отказва, че ние не дойдем за парите. Ние за Бога излязохме. Той посланник, говорих лоши думи с върната, гледаха на него. Абу Беда каза, че приготвяте за война. И другия ден имаше война. Абу Беда в центъра на войска с много добър начин воеваше, докато мусулмани бяха малко, но те победиха над румите. Резултат беше, че целия орден дойде при мусулманите. Фатахин след Фейл победа отиде към Хемс, който е известен град на Сирия и беше много по пътя Балбак град. Стария град на Лебнан, от исток до три, до Хемс има три нощи, те преминаваха от там, през стария град, и на идолите се молиха, беше център, хората, на веда, те помолиха за мир, че ще дадат пари, дан казака, след това веда не воюва с тях, и ако сте дадат жизия, то приеха. Те некада се молят както искат. Аз то беда отиде до Хемс. А Харед бин Валид също беше на него. И хората чакаха помощ от Кесар. Но когато те нямаха помощ от Кесар, те хвалиха оръжията и помолиха за мир. И приеха това с мир. Също дадоха мир на техния живот. И техните
е местът, където къщите, където се молиха, беше спасени, който и който останаха религията си, те дадоха да не казкат, което има като такса. И Лазакия, след това войска на мусулманите, Лазакия е един град в Сирия, до Химас, има това място. И отидоха до Лазакия. Пази, Лазакия беше много добър място за защитата и хората имаха много храна. Затова те не чаха за Мусра, за победа. Мисли ново нещо да победа. Една и копиха и хвалиха и сутрин отидоха към Химас, че ние отиваме и назад и селата войска. След тези копиха на земята и хвалиха. Когато хората гледаха тези неща, те се радоха, така отвориха вратите на. Забеда се върна обратно и в това тези място, в тревата, където хвалиха, там останаха, когато сутрин те отвориха врате и влязоха на града и така победиха. Другият в следващото е ще разказвам. За Ахмадите в Пакистан много да се молите. Нека Бог да ни пази от молвите и от властата. И сега много има враждебността срещу мен. Хората, като пазят силата, а не само, те не знаят за справедливост. Те са против Ахмадите. Не пазват законите. Както моровите казват, така те починяват. Може би те измислят за политика, те ще имат помощта, но те да винаги да помнят, че така това ще унищожава на тях. Ние преди имахме тези проблеми, сега иншалатара с помощта на Бога ще преминават тези проблеми. Но за техните дела, ако те няма да се върнат, ще има отношение за тях. Ахмади трябва да се молят много. Нека Бог да премахна тези проблеми, да напредвайте, да имат силната връзка за Бога. Ахмадите, които живеят в Пакистан и извън Пакистан, ахмадите, че нека бързо да дойде помощта на Бога и тези ахмади, които живеят там, те да имат съпасение от тези проблеми. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر